За мен е жълтото. За мен е червеното. Те се кара. Как се караше? Копчето назаде. Той много надрифва тия. Ама не го задържаш копчето назаде. Ой, де. А Що? цъкаш, просто е така цъкаш. Като падаш надолу, го задържаш назад лекичко и после пак го пускаш. Защото ще паднеш така. Къде да кацаме? В океана или в селото? Аз някъде на друга да. Къде ще кацаме? В океана или в селото? Аз казах някъде. Къде да кацаме? В океана или в селото? Къде да кажеш, аз не знам къде каснах. Кацаме в селото. Мога и повече, ама чудих се къде е такова, къде е онакова. О, лада 4 под 4, намерих си ладичка. Ей, аз към прене. Не. Аре се возя, моля те. Аре, бе. Аре, бе. Мани се от ладата му, бе. Вижте, Аре, ами брат. нитро инжекцион. Аре, бе, брат. Чакай да съм кола. Аре, качи се. Добре. Не ме блъскай. Защото вземам колата и ще маха. Аре, бе. Какво е? Ето качих се. Ама... Ти 5 минути си в нет и викаш, аре, бе. Не съм в колата, бе. Преди малко не бях тичах след тебе. Аре. Джипка, паджи, а ти не мога караш. Аз не мога карам. Не, пазиха се. Аз не мога да карам. Не. Добре. Аз не мога карам, О, може. мога карам, бе. Аз не мога карам. Може. Майкъл. Иу. Ако паднем на колела, ще е яко. О, О. паднем на колела. Паднах ли? Дай. Виж това трабанче, какво е яко. Отзаде има и нитро бутилка. Дори два са, не са едно. Розовото. Джипче, спомняш ли? Това е Мерцедес, не е Трабант. Това е трабанче, бе. Ама виж ми. Тръй. Аз застезнах вък. Чакай. Аз се возя заедно като босът. Добре. Като кой? Като босът. Ти бос ли си? Да. Не се читкаме с те бос. Бос съм аз. О, 36 кита. Какво? Дай. Нищо. Гоги, ти играш лига, нали? Кое? Ти. Какво? Лига. Малко. Ще играем за него. Да им покажеш как се играе. Добре. Аз съм цел пето ниво. Да. Уй! Така, шефе, искате ли ви покажа как се кара? Да. Кажи боса. Ето, шефе, сега ще ви покажа как се кара. Ама тук не можеш да се мине. С много бърз шофьора. Аз Трябва да назначат за такъв, как се каже? за пилот. Пилот, да. За астронавт. О, мерси, шефе. Сега ще А? ви покажа. Аз мога да лета, вие знаете ли? Не. Не, ето сега ще видите как лета. Ето, вижте. Летя! Браво, вие сте много бър. Дай. Виж как се... Много. Айде, остана. Виж. Човек. Корема заболя. Мърди, бе. Как стахме тук? Виж го правим. Къде са? Когато ти забати. Анте. Ще го пратя. Аз скачи отгоре на той, да не вози. Хайде. Там скочиш и отгоре сме в него. И после да караме с колата. Бе. Малко повече си. Знаеш какво? Така. Значи стой в колата. Аз съм боса. Бос ли? Да. Да. Значи кема сте бос. Ма ти прекачваш ли се, бе? Не.
Дай газ напред, дай газ напред. Паднах. Как се стърсих? Паднах, паднах. Ама- Дай си ми ладичката, мръдни. Дай си ми ладичката. Ладичка се потроши. Дай си ми ладичката, аз те казвам. Мръдни, бе. Дай си Добре, ми ето, взимай я, взимай я. Взимай. Слизни! Ма как да слеза като ти сме прегази? Ладичката! Сега зацепила! Не в нея, бе. Тъп. Ще гръмне ладичката! Умрях заради тебе. Изчезна! Умрях заради тебе. Ами, браво, честито. Не, аз не искам. Ама искаш. Заради тебе ми умря ладичката. Какво Ай! правиш, бе? Колата ми. Къде си? Нямаме. Ай, Карам трактор. аре, аз искам. Ева, ева. Натаме, натаме. Но тук, Ама бе. някъде. Ха-ха. Ти мислиш, че господин Фадрома не може да се качи по тебе? Не. Изчакай ме! Опа. Изчакай ме! Няма да ти направя нищо! Не. Само малко. Много си бавен, Фадрон. Чакай сега, господин Фадрома е най-големото нещо на света. Едната му гума се побира в един тир. Колкото нас двамата. Да, бе, да, точно. По-скоро колкото нас двамата по 6 пъти. Даре по 6 пъти. А базата колко има догоре, бе? Изчакай ме, бе! Чакам те горе с мен. Ама не Чакай. горе! Къде? Е, там спри! Да ме гадиш, а? Спри, бе! Давай да ме сгадиш. Ами точно! Не, надолу. Нагоре, yes. Дай. Гледай са, какво ли ще направи? Айде от дървото. Сега къде дойдох и аз се... Идвам ти на гости. Yes, пау. What the fuck? Ево те возим! Аре, Ама да те возим! Ма в колата отзаде трябва да си. О, задна гума! Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту. Мали! Ой, какво си намерих! Виж го! Виж го! О, майко! Има нитроинжекцион! Виж го, виж бе! Я път тази най-голямата бричка! Виж бе? бе, имам нитроинжекцион бе! аз имам, бе. Виж бе! И аз имам, бе. Нямаш хидравлик! Имам също. Нямаш клаксон! Та. Имам. Не имаш. Ама не си червен! Нямаш червен покрив. Какво си го правиш колата, бе? Гледай моята каква е, бе. Нема смисъл от правене. Виж я каква е, бе. Добре, това ще заклипа, защото ми омръзна вече. Не, че ми омръзна, но става много дълъг. Чао. Кажи чао. Чао. Чао.